ви кажа под секрет. С комерциална рима почва първия куплет. Селянката с скъпия туалет е дошла с чартерен полет. На пролет гледа от високо с надутият си поглед. Дошла от село в големия град, мръсна е бана гад. А това е цитат от кварталните. Тези мъзки са най-нахалните. Със селска чест от изискани обноски и никосни вещ. Чиста съвет заявявам, че това е протест, който е болест, която те гризе и те кара да се правиш на газе. Уви с анцуки и обувки, изглежда зе. О май мезе, за мезе, да не би да те хвана базе. Люлинската цура лапа кура, но оня дето прави смешки като Вентура. И на мене ми е смешно, тази фреза лесно възвиши се небесно. Гледам целенчето весно, колко е известно и за бато, колко е перато, натурално богато. И жена му търси злато, зели е, гледа лошо от кварталното кафе. Добре, знам не те бе, но преди да съм свил, кажи защо си изрусил кичура като дебил. Виж ги те, трите, разбиват ти мечтите, искат ти парите, а те гледат в очите. Изкуствено рус, прави се на Том Круз. Много лош вкус, та чак ме е гнус. Магистралната фея каза аз искам да запея. Не ви слушам, а ви гледам и се смея. Като Гонзо в Рен, винаги ощетен. Ти ли си Кен, ебан отзад манекен. Мутреса и мутра, пеят за Кама Сутра. Пълня ТВ канал, любим на всеки мангал. Ей парцал, смея се и пак ще се смея, че не съм като вас, за това се гордея. Плюй на мавзолея, ти си гея, от теб ме е срам. Ако твоето е музика, значи аз съм глухоням.